Здравейте, група! Днес е продължение на вчерашното видео, в което говорихме за каменно брашно и морска сол. Както помните, имам два буркана с каменно брашно и морска сол. От лявата страна каменно брашно 40 грама, разтворено не е разтворено, но е в половин литър дестилирана вода. И отдясно имам 40 грама морска сол, разтворена в половин литър вода. Както виждате, морската сол, която е отдясно, е напълно разтворена в този буркан. Това нещо стана няма няколко часа. В днешно време е топло. За много бързо морската сол се разтвори в дестилираната вода. Защо трябва да говорим за морската сол? Говорим за морската сол, защото тя е много популярна в метода Джедам. Почти всички продукти, които ние произвеждаме от Джедам, съдържат морска сол. Дори течната сяра, която аз произвеждам и продавам, в нея има огромно количество морска сол. В нея има не само сяра, има голямо количество морска сол, много количество минерали. Но не само за това, защото аз се използвам много успешно в градината си отдавна. Както виждате, аз разтварям половин 20 грама морска сол в тези бутилки от среща, 10 литрови бутилки, и за по-малко от един ден, може би за половин ден, топло време се разтваря във водата и с тази вода аз поливам ето тези цветя. И не само цветя, а всичките си растения, не винаги, но когато реша да им вкарам някакъв минерал, това е идеално време да се вкара минерал заедно с морската сол. Морската сол съдържа огромно количество минерали, над 80, 84. Зависи от солта, зависи от местото, но наистина морската сол има огромно количество минерали. Всичките минерали от Менделеевата таблица. Кое е най-важно? Те минерали са биоусвоими на момент. Те още когато се полее, почват да навлизат в растението. Растенията, поливани с морска сол, показват, че са много по-устойчиви на болести, че са много по-сладки, гният по-малко и като цяло с по-богато съдържание на минерали. Това е много евтин начин, за да се вкарат минерали обратно в почвата. Ако искате дори да се добавят малко микроорганизми, могат да се хванат микроорганизми от природата и заедно с тази морска сол се добавят малко микроорганизми и става прекрасна добавка към вашата почва. Тази година имах 40 квадрата, които трябваше да ги засея с картофи. Те 40 квадрата в продължение на един месец аз вкарах около 2 кг морска сол. Дори се притесних дали нещо не съм развалил структурата на почвата. Нищо подобно. Картофите станаха прекрасни, много вкусни и много устойчиви. Много по-устойчиви на черви и на мани. Въобще не се разболяха от нищо. Имаха много по-малко нападения от колорадски бръмбър. Всичко това го направих един месец преди да засади картофите, в месец март. И след това целият сезон мога да кажа, че има много успешен сезон. И мисля, че това е една от причините употребата на морската сол. Защо говорим всичките тези неща? Защото в днешно време се говори за каменното брашно, което казва колко качество, не знам какво, то не се разтваря в водата. Това нещо, ако трябва да го чакаме да се разтвори в водата, какви минерали, какви 5 лева. Тук това нещо не се разтваря в вода. Морската сол е много по-добра опция и нека който има желание да опита. Аз съм го опитвал, много съм доволен, така че благодаря ви и успешен ден.